Хубава, най-добрата до момент. Не прави нищо, в колата има вещи. Стегли го малко. Здравейте, твичери! Сега сме тръгнали за штуки, отиваме да ги търсиме. Сега ще пробваме с примамките от Twitch Fishing Box. Сега ще ви покажа какво има в един Twitch Fishing Box преди да тръгнем. Грамадна лепенка Jurassic Pike, метален повод, метърче. Това си го взимам, защото винаги няма метри. Rotex Spinner, ярък цвят, CC70 задължително за штука. Клатушката е една от най-ловистите примамки за штуки, хора. Както и въртящата блесна. Имате два вида въртящи блесни, тази слиза на дълбоко с утежнение. Дедфолче, ярък цвят и силикончета. Общо взето нещата са такива, които да може да покривате абсолютно всички водни слоеве. От дъното, както са тези хубави силикончета, до средния слой, такива на метър, метър и половина, както и на повърхността. С блесните и с дедфолта може да ги водите доста по-високо, отколкото другите примамки. Това е което има в кутията. Помежду другото може да погледнете новите бандани на сайта. Линк долу в описанието и долу в коментарите. Айде отиваме да ги тупам. Ето е рибата, удари на цвъцко. Злобно едната кука отпред, другата отзад. Да правим ли кепа на живарник, да му направим сефтет. Аре връщаме рибичката обратно, така че да не плаши останалите. А пешо тука бе! Втора! Втора! Засекахте! Удари ли ти? Втора риба! Ей, не можах да я засека. Не я засече, да. Аз мисля, че се зашил. Е, не, скал да я само засече, ама трябваше да дадеш ти нещо от цес. Трябваше още един отпор да я добием. Никакъв случай не иска. Дръж я долу. А, така. Браво е. И тонката записа, тая му е втора. Брънечка, една пак ли на Цецко е? Цецко зеленио. Ева. А тази штука сега върни. Е, тук са такива, защото е мътна водата. Дигаме директно. Не. Не я дигай, защото ако я дигнеш и се тръсне директно, директно ще щупи върха. А още не съм поръчал. Дай. Още не съм поръчал върха. Ето, дръж си в много далеч от тук. Браво, е, дига. Найс. Хай са. Са е ред да дойдат големите гуси. Чай са. Имаме ли клещи? Браво. Ай, и другият цвъцко. Чакай, какви клещи, аз съм говориш с професионалист, штукар за биване на четворка, кука в пръсти. Този път я фарах и го имам и удара на камерата. Първият път, батко, как ме удари, аз се оплаших и помислих, че е много голяма риба, човек. Първият път само излезе от той и свърли воблера на повърхността и викаме, сега включвам камерата. Второ мятане и направо го взриви. А три пъти преди това минах оттам. Да, моето снима ли? А? Моето снима ли? Снима, него е. Цвъцко пак, цвъцко. Та и метнах в устата. Летящи штуки! Летящи. Гледай го това бебе как го е взел, брат. Метнах точно в колона, брат. Искат направо да им метнеш в колона. Даже не го спрех нарочно и влезна вътре под колона. И имаше удар веднага. Най-вече е така за аквариум. Поредното на цвъцко. Още един щукендър. Лошото е, че са се дребни. Поредния. Бебе штук на цецето. Хора, правим така наречената костидба. Затягате аванса и държите шпулата и почвате да дърпате. Така режете папура, докато ако дърпате с въйцата, ще скъсате или щупите въйцата. А така, преди малко го показах на тонката, така наречената костидба. Напред-назад, напред-назад. И така режете папур. Някой път става, някой път не. Не се надяваме този път да е от пътите да ще стане. Бая излезнахме, но... Удари на твърдото. Казах ли ти, бе? О, да, е от хубавите, брат. Ама мрай за кеп. Видео, изглачвам. Чакай, тая е от по-живичките. Дай ми блокнот сам. Браво!
са се трънките. Е, брат, тая е хубава. Закочила ли съм я? Да, е хубава. Е, тя ударила тук. Оттам ли ти удари, къде я гониш? Там. Нали? Браво, Ника. Да, много хубава, брат. Е, тие са хубавите. Еш. Жестока е. Жестока. Това е най-голямата до момента. Красавица. Е, там проигра хора, докъдето бяхме ние, но не можехме да метнем и в момента, в който ти подаде тонката и го взе на първия каст. Само трябва да ги видите къде са и веднага взимат свъцко. Ето хора, мериме на тая първата 45-ичка. Малко щучено, прави голям кеф. 46 даже. Страшилище. Айде да ударим една 90-ка да стигне до штуката. Да стигне до штуката, значи е биг пайк. Такива търсиме да видим дали ще успеем да хванем. Хайде да пускаме рибата във водата. Не изяждайте мечтите си, хора. Чакай да тайда, тайда. Чакай, стой, тя се закова за втората. Ага. Батко, това е рилшко, брат. Е, това е. Това с намарто сцепеното цеце, брат. Да, бе. Да, да. И то работи. Батко, рил штука. Ето хора, първата истинска штука. Човек се от ена там метнах. Е, оттам от папура от ъгълчето изкарах. Откъде? Оттам? От тук право на гълчето. И само усетих как нещо за чегърта се едно водорасло я занесе настрани. Викам я, чай да засека и тя беше там. Найс! Е, това е хубава риба. Биги пайки. И пак на цвъци. Кафявата жала. Не прави нищо, в колата имам клещи. Изчакай. Да я избуша от тук ли? Още няма буши. Искам да потвърда, че имам клещи в колата. Или да я върна назад. Чакай, ще я върна назад. Можеш ли? Мога, ти само е тук, искам да държиш. Тук? Тук ли искаш? Да, дръж здраво. Държа. Дръж здраво. Пусни. Искаш от тук да хвана? Не, дръж здраво се, а? Къде искаш да хвана? Тук и тук. А, чакай, вече почина да боли. Стой, аз не виждам откъде. Стой, я пусна. Искаш ли го махна от... От кое? От карабинката. Я ми дай уния малките клещички в това. Кои, къде сте? В това бе, кажи го. В... В чантата. Е, за и това не трябва да го правите това, което го направих аз с хора. Особено с такива поедри риби, чай да върнем штуката в водата. И това беше неочаквано. Изтеглих го малко. Обаче... Само кажи къде са. Тези ли? Брат, дай да го махнем от пръсата. Батко... Аз шурна половин литър кръв. Искаш ли да отидеш в колата, взема нова? Позна кръв, брат, се едно са ме простреляли с куршум. Аз мъжки не гледах. А? Аз въобще не гледах. Не гледаш ли? Просто държах с две ръце. Ама да, държа, държа мъжката. Кръвта не ми е любимо изживяване, но като видях как се забил, трябваше да съм абсолютно 100 броя. То беше в месото. Да, да. Затова хора, штуките никога така да ги държите. Винаги с клещи или с грипери. Защото иначе става фал. А малко хора могат да си извадят сами куката. Обикновено това завършва в болница. Какви родни зони сме някакви. Много се беше забил в месото. Яко да откриваш. Ай, това са четворки куки. Не е... Не е сега работа. Не е клатушка за пастървов риболов. Затова безопасността преди всичко не ми се беше случвало, може би от 7-8 години, а преди това не ми се беше случвало никога, но... Както виждате, стават фалове. И си носете ножовете. И си носете ножовете. О, като сте маняци, като мен на тема ножове. И когато оставяте колата далече. Направихме импровизирана превръзка. Импровизирано докторско изпълнение на вадене на тройка, четворка с контра. Брутално, но не се наложи да се ходи до болница. Не знам, сега може би ще в наше трябва да го промия с нещо. Ще го промием, но риболова продължава.
наистина, пичове, пазете се, защото болката е адска, не всеки може да издържи на нея. И като и се случи, ако не може да си извадите куката сами, или да я пробиете, или човека, който е с вас, защото и той трябва да ви помогне, за да ви опъва кожата, докато вие дърпате със всичка сила, за да може да разкъсате месото и контрата да излезе. Това ви го спестих, но шурна яко кръв. Пазете и внимавайте да не допускате такива грешки като мен. Хващате риба, слагате я в кепа, освобождавате при мамката и тогава правите какво правите и тогава я пипате. Дори тогава е опасно, защото щуката някой път се обръща и може да ви разпори ръката. Виждал съм огромни белези от големи щуки. Буквално как са охапали човек и са му разпрали ръката с някакви шевове. Така че щукарския риболов е опазен. Това ако ви се случи с кукичка, която е за ерия риболов без контра, няма и да го усетите, то ще е леко боцване. Но тройки, четворки, куки, двойки и нагоре, 2-3 нули с тия контри е касапска история. Внимавайте! Ох, хубава штука ударя го. Хубава штука ударя го. Хубава штука на мега баса. Много хубава към кило. Сега ще слезна да я взема. Само че тук е малко опасно. Това въвледе с 3 тройки, не имам откачане. Колкото повече скачи, толкова повече си закача. И штуката е бая хубава. Само всеки как удари. Само че тук се сватиш. И ревълчето и от така изпрахчена и се вераш. Подскочи 2 метра. Някъде към килограма тая риба. Няма да не стане фал като предишния. Това път ще внимава много повече. Защото с този воблер, ако ме перне, това са 3 тройки. Има да се колям тук доста време. Тък му освободихме една и тонката заби още една. Хубава ли е? Ама викаш яко удари. Ама удари като ток. На какво те драна? На поинтера. А, то американ шада ли? Американ шада, любима ми цвят. Е, на много хора е любима, но него го няма. Как така го няма? Смисъл, какво значи няма го? Няма го, не е разпространен. И 65-ците не няма. Е, та от хубавите, бе, брат. Не е от най-бебитето. Та си е хубаво пайке. И ще направи ти кеф. Обаче ме кефи колко стръвно взимат, брат. Много стръвно взимат. Далече, защото съм ята на салта. Изпани лаката, че не искам да те оперирам. Ай, не съм сигурен дали и ти искаш аз да те опирам. 40. Къде отиваш? Тръгна да се насуща. Хора, напукахме една 10 штуки. Всичките мерни, моля. Всичките мерни без една. Не знам за вас, но според мен е 35 санта е мерната штука. Тази беше с 5-10 сантиметра по-голяма от мерната штука и може да си я вземете. Не знам, пишете долу в коментарите според вас колко трябва да е мерна штуката, защото това си бебета. Едно от 35 санта, това са 25 санта, още 10 толкова. Не може това да е мерна риба, която си вземете. Тя те първа е пораснала на буквално на една година. Няма една година риба са по 35 сантиметра. Пишете долу в коментарите вие какво мислите и аз ще дам моето предложение колко трябва да е мерната риба според мен. Айде, продължаваме да ги пукаме, нинджи! Ето какво съм хванал, хора. Жабе. Ковнах я, хора. Малка е. Малка е, но бойна. Ребела няма проблем, такива по 300 грама ги дига одма. Нема яд. Само да внимаваме с откачането. Както разбрахме. Защото сега пак сме опасно близо. Днес ще оставим тази за накрая. Тая риба е прекалено малко, но пак може да ви направи беля. Тук ползвам плуващи воблери, хора, не за друго. Еми защото трябва да изплува воблера преди да го дигнете на високо. Ако е такъв воблер с пендинг или потъващ, като дръпнете рязко, той ще се набие надолу вместо да се изстреля нагоре. Това беше брутал, братле. Взех я буквално долу под водораслото, копеле. Воблера ми мина под водораслото. Яката работа. Обаче тази ще трябва слеза. Прекалено едра, за да... мога да я взема само така. Хубава риба. О, тази мисля даже, че е една от най-едрите до момента.
Не, пак е толкова 50, 50 плюс. Хубаво лучо, не мога ми среже пръст. Лудница. Бублери изправи. Прав си тая е. Тая 50 и... 54 е тая. Тая дет ми забива в пръста, дали беше по-голяма? Не, тая е по-голяма. Така ли е? По-голяма. Мене ми стори оная, че не, оная беше по-голяма. По-дебела беше, тая е по-дълга. Мислиш ли? Да. Батко, така изпощях с ребела, че подскочи 1 метър. Ти видя как се скочи? Абсолютно. Аз колко е направи. Както виждате, штукарския метър е тук вече, става жълт. Тук вече са Big Mamas. Още малко и ще копнем някога така. За изпроводях тонката, тъкво вика да си ходиме. Нарочно сложих това големия 13 см, за да видя как въдицата туичва. Бам-бам, туичва го добре. И то се сголеми. Да, бе, да. Това не го повярва. Гледай как го е захапал изрод. Яко, през център. Да, да, е така хапат штуките хора, както тая. През средата и след това си го завъртат, след като умрат плячката през средата, захапват, представете си, това е рибата, захапват я през средата, след това си я нагласят от към главата и я бутат навътре. Е така беше милия път, а да си ходим и те почват. Случи тая дет ми заши куката беше по-голяма от тая. Сигурен ли си? Не. Тая е 54 точно, брат. Тая е 54... 100 килотона. 54 сантиметра е тая, другата беше колко? 52. Да. Да. Не, тойто. 54, 52. Оная, се си мисля, че беше оная 55. Дед ми заби. Дед ми заби куката. Още си я спомням. Трябваше да я дам на Васко да изяде. Да направи BBQ, хот дог да ми направи с штук. Как ме зашием, а то аз съм си виновен от глупост, не е виновен на рибата. Когато ми кажат, служи ми при мамки в штукарската кутия, но искам със сигурност да хвана, ето какво им слагам в штукарската кутия, хора. Директно штук. Хайде да връщаме това пайки обратно. Не я извади, нали, брат? Коя? Една деветка. Не. Ма си взех друга. Жалко. Гигантски стикер Jurassic Park. Гарики Twitch. Блесна. Клатушка блесна. TC70. Мепска. Още една блесна на Savage Gear. Готови монтажи Savage Gear Craft. Канибалчета. Метални поводи и, разбира се, плитки убиец Deadfall-та. Това е, хора. Приключихме риболова. Хванахме може би около 20-тина штуки. Такива, които са от 15-20 см до такива до 55 см. Не успяхме да ударим някоя 80-ка. Следващия път ще ги потърсим, но все пак имайте предвид, че ги търсихме в жегата. Най-голямата жега, рибите кълваха, може би защото водата е адски мътна, това не им пречеше да взимат и на обяд. Това е един от признаците, когато може да... Опа! Това е штуката, която хванахме за чал. Тъкмо тонката вика, аре да си ходиме. Даже сме закъснели с половин час от оговорката, от която се бяхме разбрали предварително с жените. И бау, бау на Twitch-а. Аз от въдицата съм просто мега доволен. Това е пръчка, която за тези пари, специално за 160 кинта, няма как да намерите такава въдица с такъв строй, специално за штук. Разработен за Twitch Special. Специално за твичване на воблери. Освен, че пръчлето има мега яката визия, твичва воблери даже и по-големи от този, които са тромави, с яка лопатка, ги твичва без проблеми, също така и ги мята и работи много добре. Аз останах изненадан от тая пръчка за пореден път. Сега нямам търпение да видя. Руснаците са разработили нова въдица, с която ще заместят скалда, който има високия клас, който тонката работи. Тя ми е една от любимите штукарки. Това се доближава до нея, но сега са разработили нещо ново. Казва се агресор, нямам търпение да се докопам до нея. Ако е като Rebel 2, обаче тунингован и подобрен Rebel 2 на стероиди, купардизвам една със сигурност. Това е, ако видеото ви е харесало, ударете един лайк, ударете един кървав лайк и не забравяйте да ударите червения кървав бутон долу, абонирайте се. Смятам, че заслужавам, загубих си малкия пръст. Ай, чао!